Здрасти, това е нов епизод на Майнкрафт. Исках да ви покажа разни неща, които съм построил в този нов свят. Първото ето това, тази къща. Така. Ето, това беше първи етаж. Това втория етаж. Това е тераска. Ето. Тук трябва да сложа стълби за насам. Мисля, че почти няма. Тук е спалнята на тавана. Но някаква ставка. И другото е ето това. Ти ми го даде Кико, като идея. Ето тук има портал към Ада. Тук ходих насами. Открих едно село. Ето където е портала. И това беше за този клип. Абонирайте се.